Преди нападението мъжът изкрещява: "Това е Бретан". На разпространените кадри се вижда още как Валс отстъпва, докато охранител блъска момчето в талената ограда отзад и го поваля на земята. От видеото става ясно и че политикът не е сериозно засегнат от инцидента и продължава да се здрависва с събралите се граждани, обяснявайки, че нищо не се е случило. 18-годишният младеж е задържан, но прокуратурата все още не е обявила дали мотивът за нападението е политически или друг. В Бретан, където Валс се бори за номинацията на левицата за президентските избори, действа крайно дясна местна политическа група.